Отгоре на хълма! Двама слизат по пътя на сухото дърво. Янислав, ти ли си? Янислав, ела малко, ела. Ела да ти кажа. Охо, от някъде настрелят. Далече е. Сега върви отетка отгоре на хълмчето. Откъдето не се опиташ да ни вземе. Там от среща идва един. А? Добре, ти върви на хълма, защото ще имаш предимство. Ще имаш предимство, понеже ще си на високо. Браво, Янислав, тъй се прави! Ударен! Ударен! Аз два пълните празни се оказах. Ще успях да я взема. Само е деактивира. Венко, пред мене! Фак! Ударен! Яни. Давай нагоре. Давай нагоре към факела, давай. Бързо. Нали знаеш как се активира? Жълтото и задържаш. Чуваме, пичове, чуваме, просто бях натискал станцията. Добре.